Така, а сега е време да разберем кои са новините, на които искат да обърнем внимание диетолога Енджи Касабие и актрисата и влогър Поли Неткова. Добре дошли, момичета. Добро утро. Добре, се радвам да ви видим. И ние, Енджи, отдавна не сме се виждали с теб. Преди години ни беше редовен гост, така да се каже. Да, последно с малкия. С малкия. Преди една година, да. Да, и сега пак си при нас. Малко по-късно ще срещам с теб, за да ни разкажеш за дигиталното реалити на BTV и на ДНК. 40 седмици пътят към едно дете. Любопитна история имате. Да, темата е много важна и на гости ще бъде една жена, която е преживяла много, за да стигне до своята първа рожба. Поли, здравей, миличка. Здравей. На къде ще ни отведеш? Ами към Бразилия. Днес. Директно отиваме в Бразилия. Мен вчера ми направи впечатление страхотно нещо. Страхотно и тъжно едновременно с това. Полицаи в Бразилия, но не само, и в Турция, и в Италия, се забавляват страхотно много, когато заловят наркотрафиканти и големи количества наркотици. Ма как се забавляват? Употребяват ли ги? Не ги употребяват, не с тези цели за предназначението им, а ги аранжират в специални артистични композиции. Инсталации си правят. Да, и ги снимат след това, качват ги в интернет, като така демонстрация на своето превъзходство над тези мафиоти и наркотрафиканти, като заловят голямо количество наркотици и така си ги аранжират в интересни снимки. Преди малко видяхме домино от пакети с дрога. Правят различни лога, различни имена изписват, наркотици и така нататък, просто ги аранжират и ги качват като, така, като насмешка над всъщност хората, които ги дистрибутират. Това някой може да го разтълкува като съвременно креативно предложение към Данс, които вчера, нали, са имали акция пред Мол България в София, точно такава. Да. И твърдят, че са заловили някаква голяма пратка наркотици. Ами, нека Данс да направят такава артистична инсталация, да видим. Да покажат на какво резултата. Сме способни ние. Това е един специалист, който изследва тези неща. Всъщност казва, че това е едновременно, както е креативно, оригинално, забавно по някакъв начин, така е изключително тъжно, защото показва до каква степен са изобщо отделени от реалната ситуация самите полицаи. Защото дори минимално количество наркотици да демонстрираш по този начин като голям акт на някакво постижение, всъщност това е лошо нещо. Това не е, колкото дори малко да хванеш и да го покажеш, пак е лоша новина. А така да показваш огромни количества с гордост, показва само колко е всъщност безсмислена тази... Чакай, нали, добрата новина е, че са хванати, т.е. не са отишли при хората, които да ги употребяват. Това е добрата новина. Да. Но този Кристоф Харик е този изследовател, който казва, че всъщност поведението и отношението на полицаите показва тяхната отстраненост от цялата ситуация. И тя... Не взимат нещата на сериозно. Ами да. Не може пък целият свят да е само сериозен сега през цялото време. Но на мен това ми се струва като един своеобразен вид съвременно изкуство и ми стана интересно и реших да ви го споделя. Това е тежка работа на тия хора, маним етапа. Този човек казва, че аранжирането на тези наркотици обикновено, защото те са много прецизно, особено това доминото. Като терапия. Отнема много по-дълго време от самия всъщност акт на залавянето на тези. Тези вече са прекалили. Има повече време за забавление. Целият свят биха мечтали да им отнема повече време да наредят доминото, отколкото да проведат акция, която такова количество наркотик да заловят. Да. Искаш ли нещо да добавиш по тази тема или да продължаваме? Аз съм много скарана с тази тема като цяло. Не съм много запозната и с наркотиците като видове, не съм ги виждала никога. Ето сега видях. Но ето сега ги виждам в една красива картинка. Това не означава, че трябва да ги... Аз се възползвам от ключовата дума произведение на изкуството и искам да ви кажа, че в 12 часа до вечера ще изтече срока, в който всеки един човек би могъл да се опита да си купи дигитално парченце от един изключителен шедьовър. Става въпрос за картината Целувката на Густав Климт. Това сега е една акция, която се провежда от музея Белведере, където по принцип е изложено това произведение на изкуството. Да обясня какво са направили. Разделили са картината, т.е. дигитално нейно копие. Подобно пъзъл. Да, на 10 000 парченца.
и всяко едно от тези парченца се продава в момента под формата на NFT. Като получаваш и възможността, освен да дадеш 1850 евро за едно такова къщче дигитално от този шедьовър и да добавиш посвещение на, примерно, човека, в който си влюбен. Цялата тази акция е по повод 14 февруари и всъщност точно на 14 февруари хората, които са пожелали да си купят тези NFT-та, ще ги получат и съответно ще могат да ги подарят. И се замисли сега. Не знам, можете ли да си представите, че това е... Аз даже се замислих дали да не се възползвам от тази оферта, честно казвам. Тик-тик-тик-тик, малко време остава. Е, не, добра идеята сега, и това е все пак голям художник, емблематична негова. И после тази събират всички хора да го направят на пръза. Това ще е последваща флашмоб. Всеки си стиска неговото парченце. Всеки си има едно фиксъл. Няма да и само за сега събира. И аз това се замислих. Освен ако не се появи някой Илон Мъск, Джеф Безос и така други хора с възможности, които да решат, че искат да купят всичките 10 000 парченца. Ами да. Само, че това не знам дали въобще е възможно, защото са уточнили, че ако има повече желаещи, а то 200% ще има повече желаещи, отколкото са NFT-тата, ще ги продават на търг. Тоест, ще се решава кой да получи на лотариен принцип. Ай, може да има регулация, хубаво е може би да го направят, не знам, трябва да видим. Да може само един човек да го купува, а не един човек да купува много, да може да вземе само едно. На любимия, каква ще му е реакцията, като получи подаръка? Точно това, ти кажи според теб. За 1800 евро любимата ще каже да беше взел една чанта. Една чанта, точно това има в един. Знаеш какви чанти си излязат? Значи мъжете може да го възприемат малко по... позитивно, а жените за сигурно ще кажат една чанта ще да е бълтана. Защото то формално е така изглежда, разбирате ли? Да. Ето така, ако някой се чуди как. И като се види размера... Колко може да го пипнеш? Аз да много го... дълбоко бих оценила този подарък. Ако някой иска да ми подари за 14 февруари... Ще го взема вместо чантата тази година. Перфектният подарък за мен. Казвам го в национален ефтир. Добре, ето. Добре, като споменахте Илон Мъск, да поговорим малко и за него и по-точно за неговата кола. Тесла Roadster, която той преди 4 години изпрати в космоса, заедно с неговия екип от SpaceX, с най-мощната им ракета Falcon Heavy. Това беше една демонстрация докъде е стигнала технологията на SpaceX. И трябваше да има един полезен товар. И те избраха, той беше казал, искам да е нещо много глупаво, да е едно от най-глупавите неща на света, затова ще пратя собствена автомобил на компанията в космоса да пътува. Автомобила червения Roadster е кабриолет, в него се вози един човек, който се нарича Звездното момче, в скафандър и във всичко останало. Но по-любопитното е, че нали, това е, разбира се, исторически момент, в който за първи път ние изпращаме наша машина, в случая кола, в космоса, да пътува на свободна практика. И тя вече 4 години пътува колата и е постигнала някои впечатляващи, според мен, технически параметри. Например, колата се намира в момента се намира на около 376 милиона километра от Земята. 376 милиона километра. През тези колко е далече това е. Обиколила е няколко пъти Слънцето, 2,5 пъти. Всъщност това всичкото не са ли някакви изчисления, защото те няма как да знаят точно. Така е, сега НАСА... Нали? А само питам. Така е, НАСА и SpaceX работят нали, през математиката и изчисляват какво се случва евентуално с тази кола. Са, ние нямаме... Не сме я видяли. Твърдат, че си е добре колата. Още не би трябвало да се е блъстала някъде или нещо се е случило. Най-много казва да е драстала някой метеоритче малко, но си обикаля. И шанса да се удари в Земята или в която и да е друга планета, да ви кажа само за следващите 15 милиона години, е само 22%. Значи 15 милиона години тя ще си лети. Но ще се удари. Тя ще се лети още 15. Да, ами не, тя не е само на тя си лети, разходка. Да, тя се разхожда сама колата, където е повеят орбитата на планетите и на небесните тела. Въпросът е, че нали, това е експеримент сега. Не се знае, тя може да се е ударила, между другото, наистина не. Може да се удари всеки момент, нещо да мине да я удари. Но е впечатляващо как тя си пътува из нашата слънчева система, така в дълбокия космос, съвсем не го успокоява. Това е любопитното. Много е любопитно това. Аз съм любител на фантастика и на такива сюжети космически. Mm-hmm. И така, като разбрах за първи път за тази кола преди няколко години, си казах, представяш ли си, на себе си го казах, някаква извънземна раса да намери това нещо изведнъж и от това нещо да извлича информация за нас, какво ще си каже? Да ни научи да стана трансформърс. А според вас, мисля, че те са напълно запознати с нас.
дебели. Да, някои извънземни може да са по-прости от нас. Хипотетично, ако не са и това. Има такива, но трудно се намират, казваш. Трудно се намират. Според мен са много, много по-напред от нас. Ама ще го видим това с времето. Ако сме живи. Да, ако те решат да ни се разкрият. Тогава защо по дяволите се крият? Нали? Защото ги е страх. Не заслужаваме. Понеже знае, че ние не сме много добре. И викат, ние го се явим, те ще откачат. Не, или не, си, не им се занимава толкова. Чакай, Тенджи, като се бие да, така да, да се вика да поведе нацията в по-здравословен начин на живот, защото те не могат да срещат с хора, които са с надормени. Като да ни извъзем, тали знаеш как ги? Те са ни слабички такива, само главите са им големи. Еми да. По-добре голям мозък, отколкото по-голямо тяло. Така е. Има, нали, има стадии, с които показват, че наистина съм много по-напред, по-умни, по-големи като нация, изцяло. Като население? Не, като обем на тяло. Имам предвид, че са двойно-тройно по-големи от нас. Така ли се оказва последните? Така поне аз съм чела последно. Аз предлагам да се върнем на земя, да се една много по-простичка и според мен много очаквана новина. Именно. Адел как ги разби на наградите Брит, обирайки три отличия за най-добър артист, за най-добра песен и за албум на годината. И така, в крайна сметка, има 12 статуетки, само с една по-малко от рекордните 13, които Роби Уилямс държи. В общи линии тя наистина изби рибата с този албум, който пусна. Най-продавания за миналата година е. Най-очаквания. Точно така. И песента и Take It Easy е страхотна. Ти харесаш ли да? Easy on me. То почти може би няма човек, който да каже, че няма симпатии към нея. Аз познавам такива. Да, има такива, които и се дразнят. Верно? Да. Аз пък виждам в нея човек, който е много близък, до който да го видя дори през екрана. Много е по down to earth. Много земен. Много земен човек. Не знам, не съм я влизала на живо, но... А особено в последното си интервю, мисля, че тя разкри доста подробности за личния си живот, нещо, което звезди от нейния мащаб, нали, трудно правят. И разказа за трудностите, разказа за разделите. И факта, че се държи толкова... За килограмите. Земно и ежедневно, всъщност, без да е някакъв натруфена и преправена, е много печеливо. И да припомним, че тя е реалити звезда, което също впечатляващо, защото тя е изгряла формат, музикален формат. И от този формат всъщност тя хваща, както и Ед Ширан, който споменахме малко по-рано, също е звезда на музикално реалити. Да. Най-добър автор на песни. Най-добър автор на песни, както и Селин Дион пък също е звезда в Евровизия в случая, но пак на реалити, музикално. Тоест много от тия певци са излязли от такъв тип, нали, такъв тип предавания и са направили тази световна кариера. Добре, тук слагаме точка на разговора за момента. Малко по-късно ще се видим с Поли Неткова, когато и кинокритикът доктор Деян Статулов ще се присъедини. Пак ще си бъдете заедно. Да. За да обсъдим номинациите за Златните малинки, след като вчера заедно с вас обсъдихме номинациите за Оскарите. А веднага след рекламите продължаваме разговора с Енджи Касабие, за да ни разкаже тя малко повече за начина, по който се чувстваше в ролята си на ментор в дигиталната поредица 40 седмици. Така че останете с нас.